Thank you so much for coming here today. Благодаря ви, че днес сте дошли. I offer my respect to Mother Earth. Отдавам своите почитания на Майката Земя. And to the beautiful mountains of the Balkan, Lila Mountain, Rodopi Mountain. И също така на красивите планини на Балкана, на Рила, на Родопите. Tomorrow we are going to visit the Seven Lakes. Ние утре ще ходим да посетим Седемте Рилски езера. To also make our payment to the sacred sites. За да можем да отдадем също нашите почитания на святите места. Our mother is very kind. Нашата майка е много мила. She has provided us everything since the dawn of human civilization. Тя ни осигурила с всичко, от което имаме нужда от зората на цивилизацията. Sometimes modern people perceive of nature as something arising out of a huge fireball. Някога хората възприемат природата като нещо, което е изникнало от една голяма огнена топка. And that fireball is racing at full speed throughout the space into an unknown direction. И тази огромна огнена топка, тя с бясна скорост преминава през пространството към неизвестна посока. And then, after some time, и след известно време, it splits into all the cosmic manifestations. Тя се разбива в всички посоки в космоса. And then, after another time, и след това, след още известно време, splitting into the different species of life. Се разделя на различните видове на живот, видове живи същества. And in this way, at some point in history, that special species called human Homo sapiens makes its appearance on this planet. И в някакъв момент в историята този специален вид, който се нарича Homo sapiens, се проявява на тази планета. So our mother is maintaining all this all the time. И нашата майка поддържа това нещо през цялото време. So when we talk about mother, и когато говорим за майка, it sounds like a person, right? Звучи като личност, нали? Big smile. Голяма усмивка. Big breasts. Големи гърди. Giving us milk. Която ни дава мляко. Carrying us. Носи ни. Mother has a certain image. Майката има определен образ. Very sweet. Много сладък. Very caring. Много грижещ се. But when we think about a fireball, но когато мислим за тази огнена топка, we have some doubts whether we want to embrace that fireball. Изпитваме известни съмнения дали искаме да прегърнем тази топка. It's very hot. Много е гореща. And it is not very tender and loving. И не е много нежна и любяща. Therefore we have to be very careful, my dear friends. Затова, скъпи приятели, трябва да сме много внимателни. Don't reduce the origin of your consciousness to a fireball. Не дейте да смалявате произхода на вашето съзнание до огнена топка. Otherwise you yourself will become some kind of a fireball. Иначе вие самите ще се превърнете в някой огнена топка. Means everywhere you go, everything you will burn to pieces. Означава, че където и да ходите, всичко ще го изгаряте на парчета. And that is unfortunately what modern man is doing. И това за нещастие е нещо, което съвременният човек прави. He's burning the very mother. Той изгаря своята собствена майка. One of the worst thing human beings are doing. Едно от най-лошите неща, които човешките същества правят, is poisoning the land and the waters.
е това, че тровят земите и водите. This mother is such a great spiritual teacher. Тази майка е такъв велик духовен учител. Today I want to tell you some of the wonderful things you can learn from our great mother. Днес искам да ви разкажа някои от великите неща, които може да научите от тази наша велика майка. Mother comes to us through the elements. Майката идва при нас чрез елементите. And in this way she shows us how wonderful every detail is designed. И по този начин тя ни показва колко прекрасно всеки един детайл е направен като дизайн. Just like this other fireball called sun. Подобно на друга една огнена топка, която се нарича слънце. It takes the water from the earth. Тя взима водата от земята. And then it gives the water somewhere else. И след това я излива някъде другаде. Everything done by the power of the sun. Всичко се прави това с силата на слънцето. Wonderful system. Прекрасна система. Which has made all humanity survive. Която успява да направи така, че цялото човечество да оцелее. The mountain peaks covered by the glaciers. Планинските върхове, които са покрити с гледчери. Who preserve the water for the hot summer. Които задържат, пазят водата за горещото лято. Can you design it better? Можете ли по-добре да го аранжирате? По-добър дизайн да направите? But we think we can. Но ние си мислим, че можем. So we are making big dams. И правим едни големи язовири. So that the rivers cannot run anymore. Така че реките повече не могат да текат. There's no more oxygen in the water. И така няма повече вече кислород във водата. The fish lose their breathing ground. Тогава рибите загубват своето дишане, дишането си. Down river people lose their most important life energy in the form of clear and clean water. По-надолу пък хората загубват своята живителна сила под формата на чиста вода. Water is the taste of divinity. Водата е вкуса на божествеността. The refreshment of and cleaning of everything. Тя е освежаването и изчистването на всичко. Water comes from the mercy of the Divine Mother. Водата идва от милостта на Божествената майка. And without water you can't live. А без водата няма как да живеете. So, our spiritual teacher, нашия духовен учител, the great master of the universe, великият господар на Вселената, has taken many sacred forms. Е приел много различни святи форми. And those sacred forms, и тези святи форми, they're announcing the manifestation of the call for the highest destination. Те всъщност обявяват посоките в по-висшите сфери. You want clean water. Вие искате чиста вода. You want clean earth. Искате чиста земя. You want clean vegetables and fruits. Искате чисти зеленчуци и плодове. You want clean relationships. Искате чисти взаимоотношения. You want even clean politicians. Дори искате чисти политици. Then why don't you want to have a clean consciousness? Добре, защо тогава нямате чисто съзнание? And where do you get a clean consciousness? А откъде може да получите едно чисто съзнание? You get a clean consciousness when you become grateful to mother. Чисто съзнание получавате, когато станете благодарни към майката. When you start seeing mother as very merciful. Когато започнете да виждате майката като много милостива and you become very grateful, и станете много благодарни, a good brother and sister,
като добри брати и сестри. A good son and daughter. Добри всъщност синове и дъщери. A good husband and wife. Добри съпруг и съпруга. A good friend when there is a need for you. Добър приятел, когато има нужда от вас. Dear friends of my soul. Скъпи приятели на моята душа. We have joined each other today. Днес заедно сме се събрали. By the will of providence. По волята на провидението. So that we can learn today. Така че днес да можем да научим. About our relationship. За нашите връзки, нашите взаимоотношения. About our duty. За нашия дълг. About gratefulness and compassion. За благодарността и състраданието. The follower of mother says. Последователите на майката казват. Let all of the people in this world be happy. Нека всички хора на този свят бъдат щастливи. Let all the citizens and species live in peace with each other. Нека всички жители и всички видове живеят в мир един с друг. Arise your consciousness to the level of compassion. Издигнете съзнанието си до нивото на състрадание. The Bhagavad Gita. Bhagavad Gita is one of the masterpieces of Vedic literature. Една от най-основните писания на шедьоврите на ведическата литература. It is the handbook to understand mother and father. Това е като наръчник да можем да разберем кои са за майката и за бащата. First of all, you have to understand. Най-напред трябва да разберете. According to the Gita. Според Гита. You are not the material body. But you are the consciousness in your body. Вие не сте материалното тяло, а вие сте съзнанието, което вътре се намира в тялото. The next thing to understand. Следващото нещо, което трябва да бъде разбрано. Is that you are here to learn the greatest of all lessons, the lesson how to love. Че ние сме тук да научим най-великият урок, който е как да обичаме. Learn how to love. Да се научете се как да обичате. Learn how to have universal love. Как да имате универсална любов. All embracing love. Всеобгръщаща любов. See the writing is on the wall. Вижте писанията на стените. You can already see how we are born and then we will die. Можете да видите как сме били родени и как след това ще умрем. Is that news? Това някаква новина ли е? Is anybody surprised? Някой изненадан ли е? Krishna says those who are born will die and those who die will be born again. Krishna казва в Гита, тези, които са се родили, ще умрат и тези, които са умрели, ще се родят отново. When you leave one country, когато напуснеш една държава, you cross over the border. Ти пресичаш границата, then you disappear. И след това изчезваш. In that country. Вътре в тази държава. But you don't disappear from the planet. Но ти не изчезваш от планетата. The next moment you appear in another country. Следващия момент се появяваш в друга държава. But because they can't see you in the previous country anymore. Тъй като те не могат да те видят вече в предишната държава. They say it's gone. Те казват, той изчезна. The consciousness. Съзнанието is powerful. Е мощно. Matter, flesh, bones. Плът, костите. They are just material ingredients of the mechanics of this body. Те са просто материални съставки на механизма на това тяло. Do not worship your physical instruments. Не обожавайте вашите физически инструменти. If you want to be happy, ако искате да бъдете щастливи, be happy about your soul. Бъдете щастливи за душата си.
Because if you are just happy about your body, защото ако сте само щастливи заради тялото, every time in your life you see a mirror, you have a problem. Всеки път като видите някое огледало в живота си, имате проблем. And the problem is getting worse and worse and worse. И този проблем става по-тежък и по-тежък. Until finally you can't even look in the mirror anymore because your eyesight is gone. Докато накрая вече не можете дори да погледнете в огледалото, защото не можете да виждате вече. You are consciousness, my friend. Вие сте съзнание, приятели мои. Delight in that information. Озарете се от тази информация. That is called Brahma-bhuta. Това се нарича Брахма-бута. The happiness of spirit soul. Щастието на душата. If you have money, ако имате пари, then you are very sorry when you lose it. Много съжалявате, когато ги загубите. If you didn't have any money, ако никакви пари не сте имали, you don't have that problem. Този проблем не съществува. Everything which you think you have, всичко, което си мислите, че притежавате, you will lose. Ще го загубите. Just to understand, за да разберете, that you never had it, че никога всъщност не сте го притежавали. Mother, майката, is the supreme consciousness, е върховното съзнание, the cosmic consciousness, космическото съзнание, and she is also the lover of all of her children. И тя също обича всички свои деца. So today we will study more about the messages of mother. И днес ще изучаваме повече за посланията на майката. The Bhagavad Gita starts with offering obeisances to our guru. Bhagavad Gita започва с отдаване на почитание на нашия духовен учител. Ом агьянати минандасья Янанджана шалакая Шакшур милитам джене тасмай Си гураве намаха Нама ом Вишну падая Кришна престая бутали Шримати бхакти веданта Свамини тинамани Намасте сарасвати деви Гуравани прачарине Нирвишеша шуньявати Паскатья дежатарине. My Gurudeva Srila Prabhupada, моят Гурудева, духовен учител Шрила Прабхупада, he translated this from Sanskrit to English. Той превежда тази книга, Бхагавад Гита, от санскрит на английски език. And he gives us his wonderful explanations. И също ни дава своите прекрасни обяснения. How to learn everything about your life and its potentials. Как да научим всичко за живота и неговия потенциал. Actually, by nature, we always want to accumulate things. По своята природа ние винаги искаме да акумулираме неща. So we should accumulate pearls of wisdom. Ние трябва да събираме перли на мъдростта. This is my invitation for you. Това е моята покана към вас. So open your pockets. Така че отворете си джобовете. And I will try to put some pearls of wisdom in them. И ще се опитам да поставя вътре в тях някои перли на мъдростта. So that you can take them home. Да можете да си ги вземете вкъщи. And then at home. И след това вкъщи. You can examine them. Можете да ги проучите. And then if you see they're really wonderful. И ако видите, те са наистина прекрасни. Then you quickly come back. Бързо се връщате. And you get this book. И получавате, взимате тази книга. Because that's where the pearls of wisdom come from. Защото оттам идват перлите на мъдростта. It's called the Bhagavad Gita. Казва се Бхагавад Гита. It's the song of God. Това е душата на Бога. It is the secret music of the song. The song. Извинявам се. Това е песента на Бога. Тайната, the secret music of the soul. Това е тайната музика на душата. It is the greatest of all love songs. Това е най-великата от всички любовни песни. Actually, the whole Bhagavad Gita is something like a love letter. Цялата Бхагавад Гита е нещо като любовно писмо. And it says, и тя казва, come home.
Върнете се вкъщи. Dear son and daughter. Скъпи синове и дъщери. Come home. Върнете се вкъщи. Come where you are loved. Върнете се там, където бивате, където сте обичани. Why you are running out in this world where nobody loves you? Защо обикаляте в този свят, където никой не ви обича? Where every dog wants to bite you. Където всяко куче иска да ви ухапе. Every tiger wants to eat you. Всеки тигър иска да ви изяде. Every mean mosquito wants to pinch you. Всеки комар иска да ви бодне. Every lusty man wants to enjoy you. Всеки похотлив мъж иска да ви се наслаждава. And every businessman wants to sell you something you don't need. Всеки бизнесмен иска да ви продаде нещо, от което нямате нужда. Why are you there, sons and daughters? Защо сте вие там, скъпи синове и дъщери? Come home to the land of love. Приберете се вкъщи в земята на любовта. Where not only you are loved. Не само там, където сте обичани. But you are also loving everybody. Но там, където вие всички обичате. No more competition, no more envy. Без повече съревнование, завист. No problem with the population. Без проблем за населението. Everybody is at home. Everybody will be fed. Всички са си вкъщи, всички ще бъдат нахранени. That Bhagavad Gita tells you. Тази Бхагавад Гита ти казва. Do you know that you were loved since you were created? Знаеш ли, че ти си всъщност обичан от както си създаден? Do you know that mother has given you all the gifts in all those years and lives? Че знаеш ли, че майката ти, природа ти е давала всички дарове във всички тия животи в цялото това време? Do you know who is your mother? А знаеш ли коя е твоята майка? Well, most of us know, no? Повечето от нас знаят. But do you know who is your father? А знаеш ли кой е баща ти? That's more questionable. Това е малко повече под въпрос. But how do you find out who is your father? Но как можеш да разбереш кой е твой баща? There is a nice way for that. Има много добър начин да разберем това. You can ask your mother. Може да попитате майка си. She's the only one who knows. Тя е единствената, която знае. So, if you want to know your beautiful mother. Ако искате да знаете коя е вашата красива майка. She is so kind. Тя е толкова мила. She has come to you through the Virata Rupa. Тя е дошла при вас. Тя е при вас дошла чрез Virata Rupa. The Virata Rupa is the universal form. Virata Rupa е вселенската форма. It is the form in which God comes to us in so many different ways. Тя е формата, под която Бог идва при нас по толкова много начин. Because not only the Bhagavad Gita is a love letter. Защото не само Бхагавад Гита е любовно писмо. The Virata Rupa, it is a love experience. Virata Rupa е любовно изживяване. Every flower is a smile of God. Всяко цвете е усмивка на Бога. Come home, my friend, come home. Прибери се у дома, приятелю, прибери се у дома. Every fruit. Всеки плод. Is a sweet laughter of God. Е сладък смях на Бога. Come, I love you so much. Ела си, толкова много те обичам. Come and be with me. Ела и бъди с мен. Together with all your friends. Заедно с всички твои приятели. Don't let anybody remain in the world of material suffering. Не остави никого да остане в света на материалните страдания. That's why we invite you. Затова сме поканили вас. To tell you. За да ви кажем. Come home with us. Прибирайте се вкъщи с нас. Come home. We want to take you to the world of love. Прибирайте се вкъщи. Искаме да ви заведем в света на любовта. Because that's where we belong. Защото ние принадлежим към това място. And what can you see there? И кое е това, което може да видите там? You can see that your soul is Sachit Ananda Vigraha. It is eternal, it is full of knowledge, and it is full of love.
може да видите, че вашата душа е сад Читананда Виграха. Тя е вечна, пълна съзнание и блаженство. You will see that you have a great treasure in your heart. Ще видите, че имате огромно богатство в сърцето си. And that the one who gave you this treasure is an even bigger treasure. И този, който ви е дал това богатство, той самия е даже още по-голямо богатство. Now, let us come to some of the great teachings. Нека да погледнем някои от великите учения. What does the air teach us? На какво ни учи въздуха? Well, first of all, it teaches you that you can't live without it. Първо ви учи, че не можете да живеете без него. Never pay for it. Никога не плащате за него. You got bill for the water, bill for the light, bill for the telephone, but never came the bill of the air. Идва ви сметката за тока, сметката за вода, за телефон, но никога не идва сметката за въздуха. Sometimes we even forget that we need it. Даже понякога забравяме, че имаме нужда от въздух. But the air is the manifestation of the divine sustenance. Но въздухът е проявление на божественото поддържане, това, което ни поддържа. So the yogis offered their obeisances to the sacred air by breathing in the pranayama techniques. А йогите отдават своите почитания на въздуха посредством техниките на пранаяма. Come on, let's try it. Нека да го опитаме. Sit straight. Изправете гърбове. Put your column straight. Now you close your eyes. Затваряте очи. And you try to breathe in. И се опитвате да вдишате. Until your belly comes out. Докато ви изкочи корема, напълните корема. Now you wait a moment. Сега един момент чакате. And slowly бавничко издишате навън. Again in. И отново вдишате. Out. Издишате. Now I will speak a mantra while you are breathing slowly. Try to keep it out for a moment and also then try to keep it in for a moment. This Докато вдишаме и издишаме, а сега ще повторя една мантра. Опитайте се да задържите, вдишвате, задържате за момент и издишвате. И пак задържате. As we breathe in, когато вдишвате навътре, I would speak the mantra. Аз ще казвам мантрата. And you breathe in. И вие вдишвате. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Out again. Сега издишахме. Again. Сега отново вдишаме. Again inside. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. This slow process. Този бавен процес is a form of offering your respect to Mother Nature. Е форма на предлагане на почитание на майката природа. If you practice this every day. Ако всеки ден практикувате това, you will have very quickly a yogic experience. Много бързо ще получите йогически изживяване. You can recite the mantra in your mind. Може да повтаряте тази мантра в ума си. And in this way, и по този начин, you will offer your life air. Така ще предложите своя жизнен въздух to the origin of life. На източникът на живот. Air teaches us. Въздухът ни учи, that it's the friend of everyone. Че той е приятел на всеки човек, на всеки
air teaches us. Въздухът ни учи. That we are all maintained. Че ние всички биваме поддържани. Because none of us. Защото никой от нас. Can produce his own air. Не може да си сътвори свой собствен въздух. So if we are being maintained by this air. Така че бидейки поддържани от този въздух. Then how important is this cosmos which has generated this atmosphere? Колко важен тогава е този космос, който е генерирал тази атмосфера? Time and space. Време и пространство. They are the limitless measurements. Те са безкрайните измерители. In this world we always try to measure. В този свят все се опитваме да мерим. How big is your house? Колко е голяма къщата ти? How far is it from here to Varna? Колко далеч е Варна от тук? How many square kilometers is Bulgaria? Колко квадратни километри е България? We always want to measure. Винаги искаме да мерим. But time and space. Но времето и пространството. They cannot be measured. Не могат да бъдат измерени. And everything you measure. И всяко нещо, което измервате, is called Maya. Се нарича Maya. It is one of the translation of Maya is measuring. И това е един от преводите на думата Maya измерване. One time a king was angry. Един път един цар бил ядосан. And he asked his assistant. И питал своите асистенти. What's the difference between you and an ass? Каква е разликата между теб и едно магаре? And the servant. А слугата? He took out the measure tape. Той си извади рулетката. And measured from him to the truth. 1 meter 20. Измери от него до себе си, каза 1 meter 20. So if you want to measure. Така че ако искате да измервате. Ass. Магаре. You cannot measure neither time nor space. Не може да измерите нито времето, нито пространството. Why you insist? Защо настоявате? How old are you? На колко сте години? Eternal. Вечен. Where are you going? Къде отиваш? Into infinity. В безкрайността. How long will it take? Колко време ще отнеме? As long as it takes. Колкото отнеме. Can you give me details? Можеш ли някакви детайли да ми дадеш? Unlimited. Безкрайно. I'm getting tired of you. Почвам се изморявам от тебе, писвам и от тебе. No, you're getting tired of your own questions. Не, ти се изморяваш от собствените си въпроси. What to do? Какво да се прави? Chant the names of the Lord of Love. Повтаря или възпявай имената на Бога на любовта. Because that you can do now and tomorrow and day after tomorrow and forever. Защото това ти можеш да правиш и днес, и утре, и в други ден. All your problems of time and space are resolved when you chant the names of God. Всички твои проблеми за време и пространство са разрешени, когато повтаряш имената на Бога. And your heart will be filled at the same time. И твоето сърце ще бъде изпълнено също това време. With an appreciation of your infinite origin. Оценявайки с оценяване на твоя безкраен произход. So air cannot be measured. Въздухът не може да бъде измерен. Space cannot be measured. Пространството не може да бъде измерено. Time cannot be measured. Времето не може да бъде измерено. And love cannot be measured. И любовта не може да бъде измерена. But we always try to measure love. Но винаги се опитваме любовта да я измерим. You know how the people in this world measure love? Знаете ли в този свят хората как мерят любовта? By the price of the prostitute, how much is the sex? По цената на проститутката колко струва секса? Oh, 20 euro for the love? А, 20 евро за любовта. This is how man is in illusion. Това е как хората са в илюзия. He's reducing love to a minute of sex. Човека свежда любовта до минута секс. He's reducing his consciousness. Той свежда своето съзнание to the speculation of evolution. До спекулацията на която е еволюцията.
He's reducing his duty. Той свежда, намалява своят дълг. To filling his belly. За да си напълни корема. До напълването на корема. He sings, he lives to eat and doesn't eat to live. Той си мисли, че живее за да яде, а не яде за да живее. He thinks in this world if morals are lost. Той си мисли, че в този свят, който ако моралът е загубен, and money is gained. И тогава биват спечелени пари. Then nothing is lost. Тогава нищо не е загубено. That is called modern financial thinking. Това се нарича модерно финансово мислене. But in the past, но в миналото, our forefathers, нашите прадеди, let's say the ancient older brothers, нека да кажем древните по-възрастни братя, they taught exactly the opposite. Те са ни учили точно на обратното. They say when money is lost and the morals are kept high, then nothing is lost. Така са казвали, ако парите са изгубени, но моралните ценности са запазени, нищо не е загубено. Because you can get money. Защото пари можеш да получиш. After you lost it. След като си ги загубил. But the morals you lost, you cannot get back. Но като загубиш морала, не можеш да си го върнеш обратно. They come back in the form of karma in your next life. Тя идва обратно морала под формата на карма в следващия ти живот. So it is a bit a lack of consciousness to think that money is the most important. Така че си е липса на съзнание да си мислим, че парите са най-важното. But money is important for certain things. Но за определени неща парите са важни. Life is an examination of energies. Животът е като изследване на всички видове енергия. How do you utilize your energies? Как използваш своята енергия? What do you do with your beauty? Какво правиш с красотата си? What do you do with your intelligence? Какво правиш с интелигентността си? What do you do with your children? Какво правиш с децата си? What do you do with your house? Какво правиш с къщата си? What do you do with your political friends? Какво правиш със своите политически приятели? What do you do with your prowess and power? Какво правиш със своята мощ и своята власт? All this is what you will be tested by. За всички тези неща ще бъдеш изпитан. And you will be judged by that way of action. И ще бъдеш съден според начина на действие. So if you look into the sky, ако погледнеш към небето, you can understand that the sky is not affected. Може да разбереш, че той небето не е повлияно нищо. In the same way, God and the eternity cannot be affected. По същия начин Бог и вечността не може да им бъде повлияно, не могат да бъдат променени. The only things which are affected, that is you and me. Единствените, които биваме повлияни или променени, сме ти и аз. And I'm not talking about your soul. И аз не говоря за душата ви. I'm talking about your karma. А за вашата карма. Karma means action. Карма значи действие. It also means reaction. И също противодействие. So what is intelligence? Така че какво е интелигентност? Intelligence is to understand the connection between cause and effect. Интелигентност значи да разбираш връзката между причина и резултат. Those who cannot see the connection between the cause and the effect, they are not intelligent. Тези, които не могат да видят връзката между причината и резултата, те не са интелигентни. And therefore they go on doing things. Затова те продължават да правят неща, which in the end will be detrimental to their happiness. Които ще бъдат унищожителни накрая за тяхното щастие. So please become intelligent. Така че моля ви, станете интелигентни. How do you become intelligent? Как ставате интелигентни? By following the Bhagavad Gita. Следвайки Бхагавад Гита. That's a non-paid advertisement. Непостена реклама. It is only for you to know. Това е само за вас да знаете. This Bhagavad Gita gives you those answers. И тази Бхагавад Гита ви дава тези отговори. So please read it carefully. Така че моля ви внимателно я прочетете. So now we coming to the next element. Стигаме сега до следващия елемент. Which is soul worshipped nowadays. Който в днешно време толкова обожавам. It is called fire.
Нарича се огън. Oh, people love fire. Хората харесват огъня. They are very proud of their fire. Те са много горди с техния огън. That's why everybody loves to smoke. Затова всички обичат да пушат. They have their private fire. Те си имат частен огън. And they are so sacrificing that even take the smoke inside. Толкова много се жертва за това, че даже гълтат въздуха навътре, дима навътре. So the fire is on. Да поддържат огъня. By the power of fire, I am conquering the world. По силата на огъня аз завладявам света. It is called the fire power. Това се нарича огънна мощ. By fire I was created. От огън съм бил създаден. By fire I can cook my food. От огъня мога да готвя храната си. By fire I get fired up. Аз се ентусиазирам. By my fire I get passion. Чрез огън аз получавам страст. Everywhere we worship fire. Навсякъде обожаваме огъня. But actually the power of fire is different. Но всъщност огънната мощ е различна. You know we have a temperature in our body. Ние, например, имаме температура в тялото си. Why is it so hot inside? Защо е толкова вътре горещо? What's the problem? Какво е проблема? Well, it's there's a fire burning inside. Защото има огън, който гори вътре. It's called the fire of digestion. Нарича се огъня на храносмилането. And as that fire goes on and fires up your body. И този огън, когато нарасне, той нагрява твоето тяло. It should always stay in a certain temperature, not to get a problem. И винаги трябва да си стои на една и съща температура, за да нямате проблем. But when the fire goes up, then it's called fever. Но когато огънят се покачи, се нарича температура, висока температура. Oh, then you call the doctor. Тогава викаш лекаря. Doctor, come, extinguish the fire. Лекаря, ела, загаси пожара. But if the temperature goes down. Но ако пък температурата спадне, then the doctor will say. Докторът ще каже. Very dangerous. Много опасно. Or. Или. He says dead. И казва, той е мъртъв. Fire is gone. Огънят му си е заминал. So the fire is so important. Така че огънят е толкова важен. Fire also purifies. Огънят също пречиства. The purification of the fire of knowledge. Пречистването с огъня на знанието. You see that the illumination that is a fire of the divine light. Светлината е огънят на божествената светлина. In the universal form, we can see that the fire is some always present energy. В вселенската форма можем да видим, че огънят е винаги присъстваща енергия. For example, there's fire in the wood. Например, съществува огън вътре в дървото. You can't see it. Не можете да го видите. You touch the wood, it's cold. Пипате дървото, то си е студено. But when it's burning, it becomes a big fire. Но когато гори, огънят става голям. And sometimes the fire is in the gasoline. А понякога огънят се намира и вътре в just a liquid. Газта. Това си е само една течност. But put a little bit of a spark. Но сложете една искра. Boom! Big fire. Пламва голям огън. So we have to understand that fire, it has to be managed properly. Така че трябва да разберем, че огънят трябва правилно да бъде управляван. We have to burn away our contaminations. Трябва да изгориме нашите замърсявания. That is the grace of the universal form. И това е милостта на вселенската форма. The next lesson we can learn from nature. Следващия урок, който можем от природата да научим, is the moon. Това е луната. The moon is always looking different. Луната винаги изглежда по различен начин. But only to your eye. Но само с вашите очи. The moon is always the same. Луната винаги си е същата. The phases of the moon. Фазите на луната. Depends where you standing. Зависи от това къде ти стоиш. If you are standing 2000 km on the other side, it looks different.
Ако стоиш на 2000 км в друга посока, изглежда по друг начин. You know, when there's any lunar eclipse, когато има лунно затъмнение, from some parts you can see him, and from another parts you can't see him. От едно място можеш да го видиш, от друго не. Because it's, the face is only for the eye, it's not for the moon. Защото фазите са само за окото, а не за луна. In the same way the yogi. И по същия начин един йоги. Even though he passes through many phases. Въпреки че той преминава през толкова много фази. He always remains fixed in his meditation and in his service. Винаги остава установен в своята медитация и своето служение. He doesn't change. Той не се променя. Not one day he's a nice guy, next day he's a horrible guy. Не един ден е приятен човек, а в следващия момент е отвратителен. We can learn so much from everything in this world. Можем да научим толкова много от този свят. We can learn from the animals. Можем да научим от животните. The animals are great gurus. Животните са велики гуру. There is the dog. Кучето, например. The dog is so submissive to the master. Така се подчинява, толкова послушно към своя господар. When they come to you and you feel, oh, this dog loves me. Отиваш при него и чувстваш, о, това куче ме обича. So heart touching. Толкова докосва сърцето. And we can also learn from the snail and from the tortoise. Също така можем да научим от охлюва и от костенурката. How nice. Колко мило, колко хубаво. They were born with house on them. Те са родени с къща върху себе си. They never had to go to the bank to get a loan. Не им се налага да ходят в банката да изтеглят кредит. Look what a nice house they got. They can go inside, nobody sees who's inside. Виж какво хубава къща си получили, влизат си вътре и никой не вижда кой е вътре. The animals give us so many good examples. Животните ни дават толкова много хубави примери. They show us about sacrifice. Те ни показват какво значи жертва. How many animals are ready to die to save their little offsprings? Колко животни са готови да умрат, да спасят своите малки деца? The animals can show us compassion. Също могат да ни покажат и състрадание. Many animals have sacrificed themselves for us. Много животни са се жертвали себе си в името на другите. The animals, they show us cooperation. Животните също ни показват какво значи сътрудничество. When it comes to organization, когато стане въпрос за организация, the ants, мравките, and the bees, и също пчелите, they are many, many times superior to the human beings. Те са много по-висши от човешките същества. They just work and work and work next side by side. Те просто работят и работят едни на друг. You never see one ant working and nine ants watching. Видиш една мравка работи, а девет са да ти гледат. That you have to look the human beings. They can do that. Затова трябва да погледнете човешките същества, те могат това да го направят. So the animals, they're so very valuable friends. Така че животните са толкова ценни приятели. And they work for each other. И те работят един за друг. Even the microorganisms. Дори микроорганизмите. They are doing such a great job inside the land. Те правят така прекрасна работа вътре в земята. Any agriculturalist, he knows that. Всеки един земеделец знае това. Without the micro elements and without all them, the earth becomes as hard as a rock. Без микроелементите земята става твърда като скала. You cannot plant anything. Не може нищо да засеете. First you have to like rip it up and make it loose so the water can go in and the seed can get something to hold on to. Първо трябва да я разровите, малко да вкарате вода, за да може семето да влезе, да има за какво да се захване. The animals are all having different positions. Животните имат различни позиции. And also they teach us how the material world is full of problems. Също те ни учат как материалният свят е пълен с проблеми. The birds are always in anxiety. Птиците винаги са притеснени. Therefore, when the birds are eating, защото когато птиците ядат, they will
Те веднага идат и поглеждат. Moving their head non-stop looking. Where is Mr. Cat coming? Непрекъснато си мърдат главата да гледат къде идва господин котка. So there is anxiety at every step in this material world. Тревога има на всяка крачка в този свят. The snake. Змията. The snake is going around and looking. Змията обикаля и гледа. Is there any great singer? Има ли някой велик певец? And the frog is also singing. А жабата пее. And thinking, is there anybody listening to my nice singing? Си мисли, някой дали слуша моето хубаво пеене? And the snake says, yes, I'm listening. И змията казва, да, аз слушам. Now I know where are you, my dinner. Сега знам къде си ти, моя вечеря. So we are seeing that this material world has many lessons. Така че виждаме, че този материален свят има много уроци. Now next time you sing, be more careful. Така че следващия път, като пеете, бъдете внимателни. No, that's just a joke. I mean, the snake of time. Змията на времето. It will come and it will devour us. То ще дойде и ще ни изяде. But when you are singing the glories of God, но когато ние възпяваме славата на Бога, then simply your material existence will disappear and your spiritual existence will come to its foremost beauty. Тогава просто ще изчезне вашето материално съществуване и духовното ви съществуване ще дойде в най-голямата си красота. Then we can also learn from our great father ocean. Също можем да научим от нашия велик баща океана. In South America we say Pachamama. В Южна Америка ние казваме Pachamama. That means the mother earth. Това значи майката земя. Pachacuti. Pachacuti. This is the force, the divine force. Това е природната сила за всичко. And the ocean. Океан. It's the Mama Kocha. Се нарича Мама Кочча. The mother of all waters in the world. Майката на всички води в света. All the rivers and lakes, all of them come, they are little children of Mother Ocean. Всички реки и езера, те са като едни малки деца на майката океан. And even though the rivers flow into the ocean non-stop, и дори реките винаги се вливат в океана, като непрекъснато. The ocean remains firm and stable. Океана си остава силен и установен. So, it is showing us a great tranquility. И ни показва едно голямо спокойствие. Because the forces of the tides. Защото силите на на приливите. They come and go. Те идват и си отиват. Just like life comes and goes. Както живота идва и си отива. Go beyond the birth and death. Отидете отвъд смъртта и раждането. Find your true identity. Открийте истинската си идентичност. Or be like the guru in the form of the moth. Или бъдете като гуру под формата moth. Моле. На пеперуда, молец. This little night butterfly. Нощна пеперуда. These little animals, they are very, very eager to see the light. Тези малки същества имат голямо желание да видят светлината. So when there is any light in the night, the moth will fly right into the light. Когато има някаква светлина през нощта, веднага нощната пеперуда директно отива към нея. Like this, the man is running after material pleasure. Така един човек тича след материалното наслаждение. And the moth is flying to the fire and saying, oh, this is very nice warm today. И пеперудата отива към огън и казва, о, колко хубаво, топло днес. Let me come a little closer. Нека още малко се приближа. I love it. Харесва ми. Oh, it's really getting warmer. О, доста топло става. Let me try a little bit more. Нека още малко да опитам. Another drink. Още едно питие. Another marijuana. Още една марихуана. Another heroin. Още един хероин.
little bit more. Още малко. Oh, it's real good. О, наистина е хубаво. And little closer. И още по-близичко. And then you're in the fire and the flame. И вече си вътре в огъня в пламъците. Finished. И приключено. The moth flies into the fire voluntarily. Пчелата доброволно лети в огъня. Nobody is forcing the moth to do that. Никой няма сила да го направи. Why is it so foolish? Защо е толкова глупава? Why cannot not say, oh, this fire, I stay a little away? Защо не може да каже, о, това е огън, чакай малко да настрани да стои. Well, if even human beings are so foolish that they die on overdoses, why you want to blame the moth? Ако хората са толкова глупави, че умират от свръхдоза, що искаш да обвиняваш пеперудата? So the moth is a guru. Така че пеперудата също е гуру. He's teaching us. Тя ни учи. Don't fly in the fire. Недейте летите в огъня. Stay away from the fire. Стойте настрани от огъня. Stay away from all these false goals or false diversions. Стойте настрани от всички тия фалшиви цели и фалшиво разнообразие. So we need to have such a patience. Така че имаме нужда от такова търпение. That we should always try to distinguish. Винаги да можем да правим разлика. You know the elephants? Знаете, слоновете? Is very powerful. Слонът е много силен. Anybody of you would try to convince an elephant to come with him? Някой от вас може ли да убеди някой слон да дойде с него? Hey, Mr. Elephant, come, I want you to go with me. Ей, господин слон, ела с мен, искам с мен да дойдеш. That is not possible. Това не е възможно. Elephant will always go where the elephant wants to go. Слонът винаги отива там, където той иска. Only when he's made scared. Сам когато бива изплашен. By a big metal iron. От един голям метален прът. By the controller of the elephant. От контролера на слона. Then he becomes submissive. Той тогава става послушен. Out of fear. От страх. But how do you catch an elephant? Но как можеш да хванеш един слон? How do you catch a wild elephant? Как хващаш див слон? You know how they do that? Знаете ли как го правят? They take a beautiful she elephant. Те залагат една красива слоница, which has been previously controlled. Която преди това е контролирана. And they make a big hole in the ground. И правят една много дълбока дупка в земята. And they cover it with bamboo. И я покриват с бамбук. And then behind the hole the she elephant is. И зад дупката позира слоницата. And there's only one way to get to the she elephant via the hole. И има само един път да стигне до нея през дупката. So the she elephant goes. Тя върви. And our big elephant balls, this powerful guy. Идва един огромен слон. He comes running. И тича. Here comes your romantic hero. Романтичен герой. And before he knows it, преди още да го разбере, катабум! Big elephant is in the hole. Големият слон е в дупката. And before they take him out, they break his resistance. Преди да го извадят отвътре, те разбиват всичките му противителни сили. In this way, the big elephant guru is showing us. По този начин големият слон гуру ни показва. Don't run after the girls. Because you fall into that hole. Защото падаш в тая дупка. And then you be a slave for the rest of your life. И ставаш роб до края на живота си. Wait a second, I'm not talking against marriage. Разбира се, не говори срещу брака. I'm talking about not being careful with the opposite sex. Говоря за това, ако човек е невнимателен с противоположния пол. Not respecting. Не го уважава. The sacred woman. Не уважава свещената жена. And not being responsible for family. И не е отговорен за своето семейство. That's what the Vedas tell us. Това е което ни казват ведите. Who
whoever is irresponsible with his family, he's living in a deep dark hole. Всеки, който е безотговорен към своето семейство, той живее в една дълбока тъмна дупка. So our guru elephant was already telling us how this would be. Така че нашият гуру слон вече ни казва как това се случва. And then we have another case. Имаме още един случай. The guru fish. Guru риба. The fish is very smart. Рибата е много умна. And he knows outside of the water. Тя знае извън водата. There's some nasty people living. Живеят ни отвратителни хора. And they are always trying to catch my friends and pull them out of the water. И винаги се опитват да хванат приятелите ми и да ги издърпат от водата. So the fish. Така че рибата. They tell each other. Те си казват едни на други. If you see any eat. Видиш ли нещо, което е да е за ядене? With a string coming out. Което идва с конец. Be very careful. Много внимавай. There's something inside, some tricky stuff. Има някой номер, някакъв номер. So the fish, they know that. И рибите го знаят. But sometimes they're hungry. Понякога са гладни. And they are not looking carefully. И не гледат внимателно. Sometimes they eat very carefully from the side. Отстрани понякога внимателно ядат. And the fisher, he pulls out his empty hook. И рибаря си изважда празната водица. He says, oh, these guys are smart. So he puts another bait. И слага друга стръв. And he hides it in the hook in the bait. И вътре куката я скрива в. So when the fish is not careful. И когато рибата не е внимателна. He is too hungry. Прекалено гладна е. Then he bites and the hook goes into his cheek. И тогава захапва и куката хваща бузата й. That's a very painful thing. Това е нещо много болезнено. A hook in your cheek. Да имаш хука на бузата си. And then the guy starts pulling. И той почва да дърпа. You go no. And when you go the other way, it pains even more. А когато на обратната страна тръгне, и още повече боли. That's the material world when you have some addiction. Това е материалният свят, когато имаш някаква привързаност, пристрастеност. Addicted to cigarettes. Ако си пристрастен към цигарите. Addicted to pills. Към хапчетата. Addicted to sugar. Към захарта. Addicted to television. Към телевизията. No, I'm not going. Не отивам. This is called addiction. Това се нарича пристрастеност. Until finally you're finished. Докато накрая не си приключил. You pulled out from the water. И си изваден от водата. So the guru fish is telling us this. Така че гуруто риба ни казва това. Better don't get addicted. По-добре не се пристрастявате в този свят. Whoever has an addiction. Който има пристрастен. He suffers so much misery. Той толкова с нещастие страда. And how do you get rid of addictions? А как се освобождаваш от пристрастеността? With the strength of the higher taste. По силата на по-висшия вкус. Chanting the names of God gives you higher taste. Повтарянето на имената на Бога ти дават по-висш вкус. And it will free you from all silly addictions and prisons. И ще те освободи от всички глупави пристрастености и затвори. So, also our children. И също нашите деца. They are great gurus. Те са велики гуру. These sweet children. Тези сладки деца. So loving. Толкова любящи. Sometimes a bit scared. Малко са изплашени понякога. Well, they probably know why. Знаят може би защо. But basically, they are just giving their kindness to everybody. Като цяло, те дават, те са мили към всички, които знаят. Why are children so loving? Защо са толкова любящи децата? Because they are love hungry. Защото те са гладни за любов. They want everybody's love.
Те искат любовта на всеки. They love the animals. Обичат животните. They love the human beings. Обичат човешките същества. And they also love God. И също обичат Бога. That's very natural. Това е много естествено за тях. Only when we become bigger. Когато станем по-големи. And our ego becomes bigger and bigger and bigger. И егото ни става все по- и по-голямо. Now we say, I'm not a child anymore. И сега казваме, вече не съм дете. And I don't love anybody. И никой не обичам. Except the ones who do what I say. Освен онези, които казват това, което аз казвам. Другите да правят това, което казвам. How nice was it to be a child? Колко хубаво е било да сме деца. That is a great teaching we are getting from the children. И това е голямо поучение, което получаваме от децата. That we should remain children. Че трябва да си останем деца. Before God, always be like a child. И забравяме да бъдем винаги деца. The great gurus in nature. Великите гуруи в природата. Are all our friends. Всички те са наши приятели. But Mother Nature. Но майката природа. Is the greatest friend. Е най-големият приятел. We have to appreciate the moments of silence. Трябва да оценяваме също моментите на тишината. And understand that we are all in the hands of destiny. И да разберем, че всички сме в ръцете на съдбата. But we have to be like the bee. Но трябва да сме като пчелата. The guru bee is showing us that you should always go for the nectar. Гуруто пчела ни показва, винаги трябва да отиваме към нектара. And the guru fly. Мухата гуру. He's telling us always go for the stool. Винаги ни казва, отивай към изпражненията. And when you see stool, please stay there. И като видите едно изпражнение, моля ви, останете. Somebody says, but dear Mr. Fly, I have some very nice honey. И някой казва на мухата, скъпа муха, аз имам много хубав нектар. Mr. Fly is gonna say, there's nothing as good as stool. А мухата ще каже, няма нищо по-добро от изпражнение. Mr. Fly has bought all the newspapers and television stations in town. Господин Муха е купил всички, цялата медия, всички телевизии и всички вестници в града. And every day he's putting fly messages. И всеки ден поставя послания на мухите. How many people killed their mother? Колко how many people has колко хора сте били майка си? Where can you get dead bodies for eating? Къде може да намерите мъртви тела за ядене? Where can you get the latest whiskey? Къде може да получиш последното уиски? How do you get the news of the latest political corruption? Как получаваш новините за най-последните политически корупции? It looks like they took those newspapers to the bathroom before they put them out. And then everybody comes, give me, give me, give me. Latest news. But if you publish any sweet nectar news. Ако обаче публикуваш някакви новини, които са сладък нектар. The honey news. Мед. And we say, learn how to love. И казваш, научи се как да обичаш. Come, my friends. Елате, приятели. Let's learn how to control the mind. Нека се научим да контролираме ума. How to get rid of addictions. Как да се освободим от пристрастеностите. And to be together and to chant and be happy. Да бъдем заедно, да пеем, да сме щастливи. I say, no, this is no good. И те казват, но не, това не е добре. I don't go there. Там няма да ходя. So in this way, you can find fly guru and bee guru. Може да си намериш и муха гуру и пчела гуру. And you have to choose which one the ones you want to follow. И може да си избереш кой от двамата да следваш. Fly guru disciples, you already know where they go. Учениците на гуруто муха знаете къде отиват.
and be guru disciples. Учениците на Гуру Пчела. They will be gurus. Те ще бъдат гуру. Because they learn all the nectar. Защото те са научили целия нектар. And they will distribute the nectar also. И ще раздават този нектар също. So this is, these are some practical examples of our great kingdom of gurus. Така че това е практически пример от нашето велико царство на гуру. Of course you can also become a politician. Също естествено може и политици да станат. The politicians are very intelligent. Политиците са много интелигентни. They're just like spiders. Те са като паяците. They are making a web all over the society. Мрежа в цялото общество. And they can move very quickly in their web. И много бързо се движат из тяхната мрежа. And the others who don't know where the web is. И другите, които не знаят къде е тази мрежа. They get entangled in the strings. Те биват уловени в мрежата. And then the spider comes. И идва тогава паяка. And he injects some poison. И инжектира малко отрова. And later he comes back for eating. И малко по-късно се връща да яде. So if you want to make the web of conspiracies. А така че ако искате да правите някоя мрежа конспиративно, then you will also be trapped in your own web. Ще бъдете хванати в собствената си мрежа. Because everybody in this world is trapped in his own web. Защото всеки в този свят всъщност е хванат в собствената си мрежа. Therefore, we are following the example of the disciple. Затова ние следваме примера на един ученик. The disciple says, ученикът казва, O my Lord, O my Master, О Господи, о мой Господаре, let me become an instrument of your love. Нека се превърна в инструмент на любовта ти. I don't want to take control of this world. Не искам да ставам да имам властта върху този свят. I don't want to use other people for my purpose. Не искам да използвам хората, другите хора за мои цели. I just want to be in this world as a servant of truth. Искам само да бъда в този свят като слуга на истината. The Bhagavad Gita, it tells us that we are constitutionally happy as servants. Че ние изначално сме щастливи като слуги. You are all happy by nature. Всички сте щастливи по своята природа. You all like to smile. Всички искат, обичат да се усмихват. As a matter of fact, интересна истината. Please smile. Моля ви, усмихнете. How beautiful you all look when you smile. Колко хубаво изглеждате всички, когато се усмихнете. I mean, you don't smile. А когато не се усмихвате, you don't look very beautiful. Не изглеждате много красиви. Even a very beautiful person without a smile is no more beautiful. Дори много красив човек, който не е усмихнат, не е толкова хубав. What does that mean? Какво значи това? Well, that the smile is the beautiful. Че всъщност усмивката е красотата. So, our spiritual teacher, he told us. И нашия духовен учител, той ни е казал, научил ни. You can smile now. Сега може да се усмихнете. Because you're eternal. Защото сте вечни. And there is somebody watching over you. И някой, който ви наглежда имате. And that somebody is the spiritual master. И този някой е духовният учител. Who's right there in your heart. Който е точно в твоето сърце. And he will guide you. И той ще те ръководи. And he will tell you what to do if you want to know. И той ще ти каже какво да правиш, ако искаш да разбереш. He will help you to fight ignorance with the knowledge and the spiritual enlightenment. Ще ти научи как да се бориш срещу невежеството с просветление и с духовно знание. Stand up and fight. Стани се, бий. Against illusion. Срещу илюзията. With love, compassion, gratefulness. С любов, състрадание и благодарност. You can do this. Можеш да го направиш. You will be so rewarded. Ще бъдеш толкова възнаграден. So Krishna's Bhagavad Gita. Така че Бхагавад Гита на Кришна. It actually speaks about this fight. Всъщност тя говори за тази битка. It's not a fight against your friends. Тя не е битка срещу вашите приятели. It's a fight against illusion. Това е битка срещу илюзията. But if somebody says, I'm your friend, please smoke marijuana for me. Но ако някой ти каже, аз съм ти приятел, изпуши една марихуана с мен. I love you so much, I invite you, free smoke. Аз толкова те обичам, поканвам те, безплатно пушене. Then I say, no, my friend. И
аз казвам, не мой приятел. Всъщност ти не си мой приятел. Но аз съм твой приятел. И затова ти казвам. Let's be happy without marijuana. Нека да сме щастливи без марихуана. Come with me. Ела с мен. I know a place that has great food. И знам едно място, където има прекрасна храна. And they call it prasada. И те наричат прасадам. And they have a lot of it. Имат много от него. And not only that. И не само това. They are happy if we come. Те са щастливи, че ние идваме. He says, no, I don't believe that. Няка, не. Не го вярвам. Check it out today. Ходи, виж днес. So today we have also cooked for you. Така че днес също сме сготвили за вас. So that you will get some taste of what I'm talking about. Да можете да вкусите това, за което аз говоря. Because one thing is to get something through the ear. Едно нещо е да получите нещо през ухото. And the other thing is to get it through the mouth. А другото е също през устата. They say that the love goes through the belly. Казва се, че любовта минава през стомаха. So Krishna's love for us. Така че любовта на Кришна към нас. It has come to us through our belly. Тя е дошла при нас през нашия стомах. Because every time when we go to Krishna's temple. Защото всеки път, когато отиваме в един храм на Кришна. Like this temple we have downstairs here. Както храмът, който имаме отдолу. Then we offer. Fruits, flowers. Предлагаме там плодове, цветя. With love we make an offer. С любов ние правим това предлагане. And we offer to you. Ние предлагаме също и на вас. Hoping that you will be so happy. Надявайки се, че вие също ще бъдете толкова щастливи. And that you will never forget this name. Никога няма да забравяте този вкус. And how? Ден. Day. Няма да забравяйте този ден. And that you will always come back. И винаги ще се връщате. To meet the devotees. Да срещнете предан обаден. To read the Bhagavad Gita. Да четете Бхагавад Гита. And to give some of your most valuable time to that Lord of Love. И да дадете някой от нас скъпоценното си време на този Бог на любовта. Now I say to you. Сега ви казвам. Thank you for my heart. Благодаря ви от сърце. And invite you to make your questions. И ви каня също да зададете своите въпроси. So that you can be fully satisfied. Да бъдете напълно удовлетворени. And when you go home. И когато се приберете от дома. You can think about all this. Може да мислите върху всичко това. But I'm sure. Но аз съм убеден. You must have some questions. Вие трябва да имате някакви въпроси.